Проблемите при реализирането на хуманитарната пауза в Източна Гута се създават от сили, подкрепящи опозицията в Сирия, както и от бандити от терористични групировки. Това заяви руският заместник министъра на външните работи Сергей Рябков. Проблемите, свързани с реализирането на този замисъл и това решение на президента Владимир Путин за хуманитарните паузи, създават първо противопоставящите се на правителството терористи, в това число терористични структури, пряко споменати в резолюция 2401 на Съвета за сигурност на ООН, като не подлежащи на никакви изключения от гледна точка на пригодността им за законни цели и обекти за продължаване на антитерористичните операции. Второ, за тях стоят сили, които подкрепят антиправителствената опозиция в Сирия, каза Рябков. Във връзка с това той призова за най-пълно реализиране на резолюция 2401 за Сирия и се обърна с призив към Запада да положи усилия в тази област. Рябков отбеляза, че западните партньори трябва да започнат от себе си, за да могат поне малко да променят алгоритъма и да не се държат, сякаш всички останали в света са им длъжни. Рябков осъди и онези, които обвиняват Москва или Дамаск, че по тяхна вина в Източна Гута е възникнала тежка хуманитарна ситуация. Според него това могат да говорят само онези, които делят света на принципа свой чужд. Рябков поясни, че за привържениците на такова отношение няма значение какви методи се предлагат от своите в кавички терористични или не. Припомняме, че във вторник в предградието на Дамаска Източна Гута влезе в сила хуманитарна пауза и започна работа хуманитарен коридор за изтегляне на мирните граждани. По-късно Руското министерство на отбраната съобщи, че коридорът е бил подложен на минохвъргачен обстрел от страна на терористите, което е възпрепятствало изтеглянето на жителите в първия ден от хуманитарната пауза.